Здравейте, приятели! В днешния урок ще ви покажа как да си инсталирате форумната система IPS. За целта може да свалите от този нашия адрес, който е, или да си изберете произволен за вас. Ако решите все пак тук да свалите, което е тествана и добра версия, може да отидете на файлове, IPS Community Site и след това да изберете най-новата версия, най-вероятно тя ще е най-отгоре. За момента най-новата е 4.1.18.2. Даваме свали този файл, сваляме, резехевираме версията и в някоя папка и отиваме. Примерно в моят случай съм резехевирал форумена. Отваряме си файлзилата за хостинга, качваме самата папка в самия хостинг, както виждате се ме качва предварително и зареждаме линка. Форумена. Даваме Start Install. Това тук не бива да ви притеснява. Хората са описали, че трябва да си направите нова папка, нов файл с име constant.php и да копирате тези два реда. Това може да го направите по следния начин. Отваряте си някакъв текстов редактор, копирате го тук, давате Save и сте готови. Ето го в моят случай е Constant, който съм го накарал на десктопа. Отиваме пак в хостинга, в папка форумена и го качваме в директорията на папката. Ето вече се качи. Отиваме, връщаме се пак тук, даваме Refresh, Continue, пак Continue. Тук си вече си избираме, може да ги оставяме тези, може да ги махнем. Аз предпочитам да премахна календара, Community, чат, блог и Page. Оставям само Download, форум и галерията. Но това не бива да ви притеснява, че съм ги махнал. Вие може да си го ставите, както така и вие може да ги премахнете и в последствие да ги добавите наново. Даваме пак продължаване и отиваме на базата данни. Тук пишем името на базата данни, т.е. на PHPMyAdmin, който е root. После тук слагаме паролата на root. Тук Database ви е базата данни, ето в случая форумена. Така съм решил да го кръстя, но вие може да си го кръстите по най-различни начини. Форум, пишем го тук форумена, даваме Continue, паролата най-вероятно грешна. Ето пак пишем наново и готово. Това поле тук, на тези полета тук трябва да напишете името на вашето име в форум, как да се казвате. Аз пиша админ, два пъти повторям паролата, един път и втори път пиша имейла, давам Continue и сме готови. За момента това от мене. Пожелавам ви приятна вечер и ще се видим в някои от следващите уроци или заповядайте в нашия сайт или форум softinfo.org/форум. Благодаря и всичко хубаво.